Ето, това е едно от любимите места на Ади. Да се люлее в нейното столче и да пипка тези мъртъщи места отпред или други играчки, които да я нареди. Сега с тати гледат финала на хокея. Много внимателно. Не е ли финал на хокея? О, мама пък нищо не разбира. Ади, ти следиш ли мама по-внимателно нещата? Виж мама как обърка. Да. Важното е, че се труди тук детето нещо. Вече си стои съвсем спокойно седнала. И си се занимава. Виж какво имаш тук, виж. Погледни. Погледни тази играчка. Виж. Ето го и тигъра. Ай. Другото забавление на Ади в момента, тъй като тя вече е много голяма и не може да стои легнала постоянно и да се забавлява. Както виждате, започна отскоро и да крещи, но все по-често я оставям да стои седнала. Ето така. Подпряна, с идеята, че на където и да се обърне или да падне, насякъде да е мекичко. А като около нея зареждам играчки, които все повече започнаха да се трупат и да стават все повече и повече. Така че така ни препоръча и лекарката. Тя вече е на 6 месеца. Трябва да започва да привиква, да стои седнала. Общо взето, оп! Ето, вижте, нарочно ви показахме и съвсем нарочно паднахме да ви покажем какво се получава. Сега, ако никой не обърне внимание, започва леко да се провиква, за да може все пак... О, не искаме вече да стоим седнали. Какво ми го показваш това? Хич не ми е интересно. Тати, ами я ме вземи малко да ме разходиш на ръце. Друго забавление на Ади в момента, което е много интересно, са снимките. Тук постоянно ги разглежда, пипа, говори. Да, мамо, да. Кой е там? Кой е там? Кака? Това е кака? И мама, и тати, трябва да разчисти малко място, да насложим снимки и за Ади, нали, мамо? А? Я ги пипкай. Пипкай ги, мамо. Я им кажи нещо. Ах, аз, ако малко порасна още и ако мога да ви стигам, леле, какво ще ви се случи? А? Така ли, миличка? Леле, какво ще ви се случи? В момента общо взето всичко, каквото докопа, се слага в устата. Доколкото успявам да напипам долните зъбчета, вече доста са се... Самия венец е доста втвърден. Предполагам, че наистина съвсем скоро ще се появят. Освен това се появи желанието да си подскача върху краката. Само човек да има здрави ръце да я държи. Това и доставя голямо удоволствие в момента. Кажи, мамо, абу. А? Какво, миличка? Какво, пати, малко? Смешни ли са, а? Смешни ли са? Ади! Ади! Ей, крутунка малка! Дай целувка. Мамо, кажи, маничка съм, още такива сложни неща да ме питаш. О, искаш и мен да докопаш.